нали имаш инсенс? Провери дали имаш инсенс. Чай да взема втори, аз давам. Ще дойде с тебе да няма. Окей. Добре, вече сме сигурни, че имаш Имаш ли? инсенс. Да, аз имам. Аз имам два. Интересно дали да си взема допълнителен или... Както искаш. Не хвант. Мисля да си взема просто инсенс. Ага бе. Ако беше хантина в този момент, ще да се... Как го си имаш перфектно? Да, ама без риск няма печалба, затова рискуваме. Да. Това е най-мек духа, който съм виждал. Донеси флашлайт. Донеси флашлайт да го изплашим малко, да се ядоса. Това не е. Да, аз просто шегувам. Казвай му името Джак Тод. Мале това работи. Ти му казваш името и той дойде. Какъв толкова сметро? Не го снимах. Не! Бра! Пълен булшит, брат. Ам добре, поне това е пак безплатна снимка, тъй че няма нас какво се труди. Той още ли е вътре? Боря, аз така вече няма да изберете. Направим бус. Снима ли ми тялото поне? Добре. Аз го смъжнах. Беше смешно. Наско беше смешно.